Здравейте, както винаги в NewsLaptop.bg, NewsTablet.bg и SmartphoneBG се стараем да ви покажем новите интересни неща, които се появяват на пазара в България. Днес сме ви приготвили Asus VivoTab RT модел. Тук съм в студиото заедно с колегата Никола Овчарски, за да ви покажем това ново устройство с Windows 8, което вече е на пазара. RT е обозначение, което показва, че това е версията на Windows 8, предназначена за ARM базирани като архитектура устройства, което пък ще означава, че тук имаме, всъщност имаме Никола Tegra 3 платформа, нали така, за този Asus модел. Никола ми асистира с това макетно ножче. Давай направо да видим какво имаме от Asus. Както виждате, малко наподобяващо на ATIF устройствата на Samsung, които очакваме, но все пак това е концепция на Asus, комбинацията, хибридната комбинация между таблет и нещо като ноутбук, нетбук, въобще Asus доста налагах това нещо на пазара. Бързам да ви покажа какво имаме в кутията. Ето го самия таблет. Много леко устройство, около 500 грама е самата таблетна част. Ето го и отзад. Нека първо да видим какво още се крие в кутията. От Asus обича да ни предлагат комплект таблет с клавиатура, тук имаме отново такава, както и някои допълнителни аксесуари, захранващият адаптер и опътвания плюс. Между другото, това изглежда интересно. Това е USB конектор, който се надявам, че ще мога в снимки да ви покажа малко по-детайлно къде и как точно пасва, най-вероятно в док конектора и, разбира се, друго кабелче за контакт с компютър и зарядното. Никола, махни това ако обичаш и да минаваме направо към разопаковане на самия таблет. Ето ни отново с разопакования вече таблет и неговата клавиатура. Какво ни направи, Никола, на пръв поглед поне това, което теб те впечатлява? И може да кажем, изключително тънък. Тънък е, но прави впечатление пък, че не стои така, сякаш ще го изпуснем. При моделите на Samsung Galaxy Tab, които бяха наистина много тънки, аз имах чувство, че ще ми се изплъзне от ръката, докато тук имаме добро захващане, още повече, че тази зона на таблета на гърба е направена като с леко гумирано покритие, а също така и това може би е алуминий, предстои ни да установяваме допълнително след първия ни контакт, а тук имаме и символ за NFC зоната за обмяна на информация безжично, така че имаме и NFC чип, който е поддържан. Виждате колонките, камерата с светкавица, като портове още. Това са отворите, в които се захващат двата щифта на клавиатурата, плюс докинг конектора, който вече е далеч по-малък. От тази страна бутони за контрол на звука и жак за слушалки, плюс, това е интересно, microSD слот за карта памет. Естествено, бутон за включване и изключване. Така, но това вече сме виждали, все пак не е нещо революционно от Asus, те са ни предлагали подобни устройства. Нека да кажем няколко думи за клавиатурката. Освен че включва батерия, както и разширява портовете с един USB порт, както и допълнителен конектор тук. Имаме тъчпад, както виждате. Трябва да кажа, че е доста приятно направено покритието в долната и част, което също става впечатление за леко гумирано покритие, както и клавишите, които са определено приятни за работа, но ще забележите една гъвкавост при натискането им. Това, разбира се, ако натискате по-силно, така че при нормална работа едва ли ще имате тези проблеми. Разбира се, тя е оптимизирана за работа с Windows 8. Виждате бутонът за Windows 8. А сега ви предлагам да включим набързо устройството, за да видим какво още ни предлага. Ето ни с вече инсталирания подготвен таблет за работа, операционната система, акаунта, който вече съм вкарал.
Оставям изненадите за вас за това какво очаква в процеса на инсталация. Мога само да кажа, че буквално при тази RT версия той се случва за около 10 минути, не повече, с всички автоматични настройки, които трябва да бъдат направени по време на самата инсталация. Виждате така наречения метро интерфейс, това вече е старо име, някои ще си кажат, така е. Знаете, че новото име е MUI или Modern User Interface, на български може да го чуете и като MUI, затова предпочитам да не използвам точно този термин. А въпросният модерен потребителски интерфейс, както виждате, ви позволява да разполагате с достъп до всичките си приложения, а също така и да размествате тяхното местоположение на, в менютата. Ето тук сега си размествам PowerPoint иконата, различните икони за игри. Няма да обръщам чак толкова голямо внимание на това, което като възможности ви предлага този интерфейс, защото все пак ще правим по-подробно ревю на устройството, по-подробно видео. Само ще кажа, че при тази RT версия разполагаме и със стандартната десктоп опция, която можем да ползваме. Дисплеят е с IPS матрица, много красиви качествени цветове, 1366x768 пиксела, това е резолюцията на дисплея. Ето някои от функционалностите, както виждате, сменям различните приложения само с плъзване на пръста, тук пък трябва да ме очакват и настройките. Ето как изглежда таблета тогава, когато клавиатурата е поставена на него. Виждате информация за борсите, икономически индекси, все пак това не е чак толкова важно. Аз, Георги Добриков, ви казвам чао, до следващия път с новото ни видео.